На писта Дракон сме на Калояново и съм с нещо, което ме връща в годините на бързи яростни. Силва се, 250-60 конски сили на колела, усеща се като много повече. Айде, слагаме каската, че направо не ми се говори, искам да карам. От София дойдох с нея и направо главата ми е на камбана.